Здравейте, аз съм Калин Василев и съм председател на Българската асоциация за дигитален маркетинг, както и съм сред лекторите на провеждащата се конференция за интернет реклама и SEO оптимизация в България. На 22 април ще се радвам да се видим в Интерекспо център, за да си поговорим за това как да създадем и да проведем следващата ни успешна маркетинг кампания в дигиталното пространство. Ще си говорим за това как най-добре да създадем механизма и бизнес логиката на нашата промоция, как най-добре да я комуникираме с нашите консуматори и какви са основните моменти, на които трябва да обърнем внимание. Също така ще си поговорим за това какви трябва да бъдат акцентите при изграждането на нашите общи условия и цялостния процес на провеждане на самата кампания. Всичко това подкрепено с примери и добри практики от кампании, които сме провеждали за наши клиенти, сред които Nestlé България, Henkel, Табак Маркет, Бела България и други. Ще се радвам да се видим на 22 април в Интерекспо център. Очаквам!